Тежка катастрофа на входа на Варна. Взе две жертви, трима са тежко ранени. Микробус с транзитни номера удря отзад лек автомобил с молдовска регистрация. Причините за катастрофата те първа ще се изясняват. Какво знаем? В микробуса са пътували мъж, жена и дете на 7 години. Шофьорът на 45 години е в болницата, в съзнание. Жената и детето обаче са в тежко състояние. В момента тече оглед на происшествието и се работи по установяване на самоличността на загиналите. Движението на входа на Варна от магистрала Хемус е затруднено, защото се извършва само в едното платно. Тежка катастрофа и край Шумен около 5 сутринта. 18-годишен пиян шофьор без книжка уби двама души на 18 и на 22 години. Колата му излязла от пътя и се ударила в дърво. В кръвта му са отчетени 1,67 промила алкохол.